Andreana Aleksandrova, Alekseva, 12. klas. Много мила, забавна. Андриана съм и била класна от 5 до 7 клас. Беше много отзивчива, когато става въпрос за нещо общо, което трябва да се направи, свързано с класна стая било или с нещо друго. Въобще нещо свързано с класа, предполагам, че и сега си е такава. Андреана, ние се знаем с нея, всеки ден сме заедно, нямам какво да кажа на нея. Кеф мадяна. Андреана, мъничка. Симпатична. Много яка. The best. Анди, кога ще ходим на хижа? Утре! Анито е малко странно, сладичко. Много сладко момиче, може да ти кажа истината въобще без... въобще... да и покой. Андреана е много добра и мила. Също така... много е весела. Ученолюбива. Антито ще запомня това, че тя е много позитивен човек. Когато и каквото да се е случило, за нея няма значение, тя винаги може да се чувства добре, да направи така, че ти да се чувстваш добре и да е много забавно с нейната компания. Вау, ти сте хорошо!